Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Добро утро, вие сте с Посвети у нас. Аз съм Ангел Бончев. Очаква се Централната избирателна комисия да излезе с резултатите от изборите, след като вчера до обяд всички протоколи от РИК бяха в централата. Когато бъдат обработени, ще стане ясно дали има разлики в данните. Последно резултатите показват, че точно 29 гласа не стигат на партия Величие да мине бариерата за влизане в парламента. При първото преброяване на 100% стана ясно, че партията е събрала 3,999% от Величие. Се заканиха, че ще обжалват резултатите и искат касиране на изборите. От Централната избирателна комисия обясниха, че нямат право да броят отново бюлетини, а само ще сверят протоколите. Единствено Конституционният съд може да се произнесе относно касирането на изборите, ако бъде сезиран. Ако има някакви несъответствия, те ще бъдат отстранени от Централната избирателна комисия и едва след това ще бъдат обявени резултатите от изборите. Ще искаме касиране, ние имаме над 10 000 гласа, които са отнети. Ние изведнъж падаме на 3,99, което е наказание публично. Мобилна лаборатория замерва въздуха в Асеноградското село Катуница след обгазяването преди ден. Наложи се и затваряне на детската градина и училището, след като пламнаха отпадъците от пречиствателната станция. Заради ниското атмосферно налягане димът известно време остана ниско над земята и в момента пожарникари продължават да гасят. Тази сутрин неприятният мирис се е усещал дори и в Пловдив. От света поредица от експлозии събудиха гражданите на Киев през изминалата нощ. Руски атаки с дронове предизвикаха пожари в украинската столица, въпреки опитите на противовъздушната отбрана да отблъсне атаката. Вчера стана ясно, че Украина възнамерява да подсили армията си с близо 160 000 военнослужащи, след като част от севернокорейската армия беше мобилизирана, за да се включи във войната. Според Пентагона има данни, че малък брой от севернокорейските войници вече са в руската Курска област и предстои пристигането на още близо 2000. Президентът на Съединените щати Джо Байден изказа опасение, че ако войските преминат на украинска територия, Украина ще трябва да отвърне на удара. ООН заяви, че ако Израел спре работата на организацията в Газа, ще трябва да отговори на нуждите на хората, съгласно международното право. Генералният секретар на Организацията на Обединените нации Антонио Гутериш заяви в писмо, че действията на Израел могат да имат опустошителни последици за хората в Газа. От организацията призоваха всяка държава член да помогне, за да се преодолее това препятствие. Дори Съединените щати, които са съюзници на Израел в конфликта, застанаха зад ООН. Вчера Гутериш изпрати писмото до израелския премиер Бенямин Нетаняху, което очертава опасенията си по думите му като окупационна сила. Съгласно международното право, Израел е длъжен да осигури задоволяване нуждите на палестинците. Ако Израел не е в състояние да посрещне тези нужди, то има задължението да позволи и улесни дейността на ООН. Продължава лошото време в Испания. Десетки пътища и градове са под вода. Най-малко петима са изчезналите. Студеният фронт в страната предизвика обилни дъждове вчера. Обявен е червен код за опасно време в района на Валенсия и оранжев за района на Андалусия. Училища и административни сгради са затворени. Властите предупреждават гражданите да не напускат домовете си. В момента текат стотици спасителни операции. Метеоролозите отчитат, че изменението на климата е причинител на зачестяването на екстремалните климатични явления. Хелоуин подрани в лондонския зоопарк. Животните получиха изненадващо угощение. Малките лъвчета и сурикатчета бяха почерпени с фантастични лакомства – хелоуински тикви. Азиатските лъвчета Мали и Сияни и сурикатите Дракула, Франки и Пени се радваха на почерпката, наблюдавани от своите родители и възхитените посетители на зоологическата градина.
Много коментари, анализи и прогнози след изборите в сутрешния ни блок. Кога да ги очакваме, колеги? Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз!